от дистанцията на времето, първата съзнателна крачка към демонтажа на икономически просперираща България. Навсякъде в Източна Европа бяха извършени такива процеси, но никъде не по този дивашки начин, по който това беше направено в България. Да припомня на вашите зрители и слушатели, България беше извършила един огромен процеса на комасация, уедряване на земята. Всеки, който има елементарна икономическа представа от селското стопанство, знае, че дребно и средно земеделие не може да бъде модерно. А именно само едрото земеделие, което означава вкарването на голяма процент машинна техника, подобрения, торове и така нататък, рационализация на труда, може да има шанс в световното разделение на труда. България беше на едно от първите места в Европа и в света по производство от селскостопанска продукция. Речем само да ви кажа, че в света бяхме на второ място след Италия. България имаше изключителни постижения в областта на селското стопанство.